Първо упражнение за фокусиране от учителя Вивамус. Отдели си, моля те, малко време на разположение, като направиш пауза от всекидневните си задължения и си представиш една страна с конфликти, например страната Афганистан. След това виж в третото си око една област от тази страна по твой избор, може би едно село или една болница, с всичките страдащи там хора. Ако третото ти око е затворено, отправи молба към твоята душа, която да го отвори за тази цел. Виж и хората, които са нанесли страданието на потъналите в мъка хора. И тогава виждаш две групи, които противостоят една на друга. От едната страна са жертвите, а от другата – извършителите. Моля те, визуализирай сега в средата между двете страни един стълб от златна светлина, който достига със светлината си и двете групи. Остави златната светлина да въздейства и виж как двете страни се обединяват в нея. След като си наблюдавал хронологията на случващото се, задържи в съзнанието си за известно време. Продължителността трябва да определиш интуитивно. Картината на обединяването в колоната от светлина и докато това трае, се върни едновременно и към всекидневните си задължения. С това упражнение можеш да подкрепиш земята, а също и хората в това да преодолеят войната и омразата. И като оставиш златната светлина да въздейства, ти й предаваш решението и отговорността да работи от твое име за благото на всички. И докато все още ти липсва опитът да различаваш кое е благото за всички, съвсем съзнателно остави работата на златната светлина и наблюдавай как ще се развива нататък ситуацията в тази страна. Практикувай упражнението до тогава, докато сметнеш, че наистина помагаш на хората там и на страната. Все пак те моля за търпение, като трябва да си наясно, че аз от своя страна също подпомагам това упражнение. Вивамус!